Добър вечер! Гледате новините на канал 3 в петък, 15 май. Аз съм Яна Мойсеева. В началото започваме с акцентите. Моловете и фитнесите отварят в понеделник. Без маски в спортните зали. Правителството ще създава държавни бензиностанции, за да свали напрежението за цените на горивата. 9% ДДС за ресторанти и книги от 1 юли до края на 2021 година. Моловете отварят в понеделник. Отпускането на противоепидемичните мерки за тях идва след среща с премиера Бойко Борисов. От същия ден ще отворят и фитнес-залите. При какви условия обаче ще се случи всичко това? Ще ни разкаже сега Милена Янинска. Добър вечер! Добър вечер, Яна. Добър вечер, уважаеми зрители. Добра новина за Яна, за мен, както и за всички шопинг маняци. Моловете отварят врати. В момента се намираме пред един от големите търговски обекти в столицата на булевард Стамбулийски, който ще отвори врати в понеделник, заедно с всички други големи търговски обекти в страната. Това стана ясно след разговор на премиера Бойко Борисов с представители на моловете и големите търговски обекти, като решението беше взето пък след среща на здравния министър Кирил Ананиев, министърът на икономиката Емил Караниколов и председателят на Националния оперативен щаб генерал Венцислав Мутафчийски. Работата по тази мярка продължава вече две седмици, като ви припомням, че моловете бяха затворени на 13 март с обявяване на извънредното положение в страната заради пандемията с коронавирус в света. До момента в моловете работеха единствено аптеките, хранителните обекти и банковите клонове. Всички са в очакване на издаването на заповедта от здравния министър за точния начин и правила, по които ще могат да функционират търговските обекти. По предварителна информация ще се направи еднопосочно движение, за да няма струпване на хора и да се спазват правилата за социална дистанция. Многото изходи на моловете позволява да бъде създадена точно такава организация. Освен това, в магазините ще влизат малко хора, както и ще бъде забранено опипването на стоките. Продавачите задължително ще бъдат с шлемове. Вратите ще отворят и фитнес-залите, като техния капацитет максимален, който може да бъде запълнен от посетители, ще бъде 30%. Много важна информация пропуснах да ви кажа. Детските катове в моловете, изобщо детските обекти, все още няма да отварят врати. Това решение е поредна стъпка в опит на правителството да възстанови икономическия живот в страната след наложените ограничения. Вижте подробностите. Отварянето на моловете е дълго обмислено и консултирано с министрите на здравеопазването, икономиката и оперативния щаб. Дори в много от държавите в момента говорите за разхлабване на мерките, в България въобще не бяха спирани. Вашия бизнес на моловете попадна под забрана поради няколко причини. Първата – климатична. Второто, което е трудно осъществяване на дистанцията от метър и половина. Сиреч, ако мола може да осъществи това, което ви казвам. Еднопосочно движение. Магазините да имат дистанция вътре по няколко клиенти. Ако сме готови, днеска можем да ви разрешим. Големите търговски обекти са готови да отворят веднага, стана ясно още на срещата. Поне 300 000 са заетите хора в бранша, които са очаквали разхлабване на мерките, за да се върнат на работа. Хиляди хора ще се върнат на работа, затова хубаво днес да посочим точна дата. Самите търговски обекти сме готови да започнем веднага при всички санитарни мерки. Проблем може да се окаже топлината и указанията да не се използват климатици. Например, в кината това е невъзможно. До следващата седмица търговските обекти имат време да се подготвят за работата при епидемична обстановка. Правихме с големите хранителни вериги да създадем една организация с министър Ананиев, да сме в постоянна комуникация, най-малко ще имат общи проблеми, различни проблеми, да им помагаме с инструкции, с резиитата, ще им дадем координати на български производители, на шлемове, очила, директно на производители, за да не минават през дистрибутори. Проблема с климатиците, да, зависи от това дали
е обща за цялата система или не. За фитнесите, които отново също ще заработят, ще бъде задължително пускането на вентилация и седмична смяна на филтрите, но не и носенето на маски. Ще се допуска до 10 души да тренират групово, а индивидуално трениращите във фитнеса ще са на разстояние от 4 квадратни метра помежду си. Затворени остават единствено детските градини, училищата и увеселителните заведения. Музеите, галериите, кината, дори театрите, библиотеките получиха възможност да работят поне частично. Като напълно свободни вече са разходките и в парковете и градските градини, където имаме право да сядаме по пейките, а децата могат вече да използват съоръженията за игра и катерене. Толкова от нас, Яна, към теб. Хубави новини от Милена Янинска, благодарим ти. Създаването на държавни бензиностанции предлага Финансовото министерство. Идеята е да бъде изградена държавна петролна компания, която да отговаря изцяло за съхраняването на петролните резерви на страната. Ива Милорадова с подробности за предложението. Здравей! Идеята да има държавна петролна компания на Министерство на финансите, а човекът, органът, който трябва да управлява всъщност е Министерство на икономиката. Това беше обявено днес извънредно от управляващите. Концепцията е до година да бъде и факт дружеството, а вероятно до две години по българските пътища да има родни бензиностанции с родно гориво или поне цените да се определят от държавното предприятие. Реакцията на бизнеса непосредствено след тази информация е одобрение за това да има още един играч на пазара на горива у нас, като се смята, че това ще доведе до по-справедлива конкуренция, а също така, разбира се, крайните потребители могат да се надяват, че ще бъдат и по-ниски крайните цени на бензина и на дизела у нас. Още по темата разказва Десислава Пейчева. Следващата една година на територията на цялата страна да бъдат изградени бензиностанции, които да осигуряват максимално ниски цени за гражданите и бизнеса. Това е заложено в идеята на финансовото ведомство. На този етап предложението все още е в зародиш и тепърва ще се уточнява кога и как ще се реализира. При всички положения за държавната петролна компания ще отговаря министърът на икономиката. Целта е наистина да се свали това напрежение по отношение на цената и качеството на горивата, което знаете. Почти всяка година има такава тема и респективно да изпълним и задължения по европейски директиви, които също ще ви предоставим като информация. Пазара ще има още един играч. Нито един пазар не е пострадал, ако на него има повече предлагане, повече конкуренция. Когато държавата се включи, когато има определен брой обекти, когато продава горива с минимална ценка, това мисля, че ще е добре за целия пазар и най-вече за потребителя. Конкуренцията на пръв поглед приветства идеята. Ако по някакъв начин по веригата тази иначе много добра идея се опорочи и изкриви, това не би довело до необходимите резултати. Затова аз казвам, че ние имаме готово на ОХОЛ, имаме експертизата и сме готови да съдействаме по всякакъв начин на правителството в реализирането на тази идея и считам, че успеха за България преди всичко, за българския народ и за българския бизнес това ще бъде революция в Европа и аз мога да се обзаложа, че ще има държави в Европа, които ще ни купират след това. Подкрепа за идеята изразиха и от Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Според тях създаването на такава структура ще подобри конкуренцията на пазара и ще изпълни ролята си да помогне за осигуряване на максимално ниски цени за гражданите и бизнеса. И така разбирате, че към момента реакцията на бизнеса, който е участник на пазара на горива у нас, по-скоро е позитивна. В позицията на Конфедерацията на работодателите и индустриалците у нас се казва, цитирам, ние намираме, че създаването на такава структура несъмнено ще подобри конкуренцията на пазара и ще способства за осигуряване на максимално ниски цени за гражданите и бизнеса. Дали това ще се случи и всъщност кога ще бъдат факти и българските бензиностанции по родните пътища, ще проследим и ние. Информация на Ива Милорадова, благодарим ти. 9% ДДС за ресторантите и книгите влиза в сила от 1 юли. Законопроектът вече е внесен в Народното събрание, за да може да бъде гласуван от депутатите, възможно най-скоро. Промяната, за която пръв съобщи премиерът Бойко Борисов след серия срещи с представители на бранша, обхваща ресторанти, питейни заведения, такива за бързо хранене, кафе, сладкарници и барове. Мярката обаче ще бъде временна. От Асоциацията на заведенията посрещнаха с изненада новината, че новата данъчна ставка ще влезе в сила толкова скоро. Удовлетворявани, разбира се, много. Даже сме изненадани, че ще почнем по-рано. Все пак нашата договорка беше за първи.
януари. Много сме доволни. Това е една много навременна и помощ, едно много смело политическо решение в много важен и сложен момент за нашия бранш. Това е един бранш, който са заети на близо 200 000 души. Бяха заети, разбира се, преди пандемията. Със сигурност това ще спаси много работни места. Вносителите обаче подчертаха, че намаленото ДДС няма да остане такова завинаги. За момента е решено 9%-ният данък да се начислява до края на следващата година. Намалението е срочно, т.е. до края на следващата година. И всъщност за мен това е много важен въпрос, който задавате. Посланието ми към всички, които имат бизнес в този бранш, е да бъдат честни към фиска. Ние имаме гаранцията на някои от немалко от браншовите организации, че всъщност намаленото ДДС няма да доведе до тия почти 150 милиона годишно намалени приходи. Тази разлика или ще е по-малка, или дори няма да съществува, защото част от бизнеса ще изсветлее. Ако това се случи, аз по-скоро бих казал обратното. Ако действително нямаме драматичен срив на приходите от този бранш от ДДС, по-скоро ние ще се борим тази мярка да остане постоянна, защото не е нормално в един бранш да имаме две различни ставки. Едното за... В един хотел нощувката ти е с 9% ДДС, а обяда в ресторанта става веднага с 20% ДДС. Не е нормално просто. Така че по-скоро позитивен ми е апела към хотелиерите и ресторантьорите, не крийте ДДС и това нещо ще остане постоянно. Една от предложените промени е минималният осигурителен праг за служителите в бранша да бъде 800 лева. Бизнесът се надява данъчната ставка да остане непроменена и след 2021 година. И така от временна, мярката да се превърне в постоянна. Абсолютно очакваме да е така. Мисля, че и секторът ще се представи на ниво. Но пак трябва да се има и предвид какъв ще спада на икономиката и колко ще бъдем засегнати и ние, тъй като няма как да сравняваме 2021 с 2019. Нали разбирате, че обстоятелствата сега не са същите, както миналата година по същото време. Във всички сектори, разбира се, но просто нашия сектор е много засегнат, даже почти го няма на този етап. Само в София мога да ви кажа по справка от миналата седмица, са отворили 35% от заведенията. Данъчната ставка от 9% за настаняването в хотели на площадки за къмпинг или каравани, както и при ресторантьорски и кетеринг услуги. По-ниският налог ще важи и за доставка на електронни книги и литература на физически носители, включително учебници и детски книги. Друго предложение в същия законопроект е свързано с осигуряване на ваучери за настаняване от 210 лева за хората, които вършат пряко дейности, свързани с борбата с коронавируса. 2 месеца неплатена отпуска, използвана за времето на извънредното положение, вече се признава за трудов стаж. Тази възможност беше записана в промените на Закона за здравето, приети в началото на седмицата. Промяната влиза в сила от днес, съобщи социалният министър Деница Сачева, а правителството обяви и още мерки в помощ на бизнеса. Подробностите следват от Никол Кючукова. Добър вечер. Добър вечер, Яна. Само по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» 9500 вече са подадените проекти. 1/3 от тях са на стойност 136 милиона лева. Интересът е толкова голям към тази мярка, че за 24 часа постъпват поне 16 000 заявления. В началото на извънредното положение безработните са били 201 000 души, а към днешна дата са 300 776. Нарастването за периода на кризата е с 99 755. Броят на постъпилите на работа по време на кризата е 28 271. Според социалния министър Деница Сачева, мярката 60 на 40 е най-ефективна срещу безработицата, възникнала от COVID-19. За схемата 60 на 40 са подадени общо 12 187 заявления и обхващат 191 344 служители. Сумата от 1 милиард лева, която е предназначена за тази мярка, все още е далеч от изчерпване. До сега са използвани близо 11 милиона лева. Социалният министър също подчерта, че мярката ще се изчерпи до края на юни. От юли схемата ще се преработи и ще има нов дизайн. Също така, от днес неплатеният отпуск, признаващ се за трудов стаж, се увеличава на 60 дни. Това се случи след промени в Закона за здравето в началото на седмицата. Мярката е особено важна за родителите, чието деца нямат достъп до детските градини. Още за мерките на правителството, обявени днес, вижте във видеото.
Над 3000 са заявленията за помощ на родители, които са подадени след обявяване на еднократното подпомагане от 350 лева, показва данни на Социалното министерство. За тези, които вече са изразходвали неплатената си отпуска, но все още имат нужда от такава, се осигуряват нови 30 дни, които ще се зачитат и за трудов стаж. До този момент само 30 дни се признаваха, сега вече от днешна дата се признават 60 дни неплатена отпуска за трудов и осигурителен стаж. Това означава най-вече за хората, които са по принуда в неплатен отпуск, че те могат да продължават да ползват здравните си права, тъй като се считат за осигурени. Разбира се, тази мярка има отношение и към бъдещите им права като пенсионери тогава, когато трябва да доказват съответния трудов стаж. 42 000 души са се възползвали от услугата социален патронаж, а над 30 000 от топъл обяд за времето на извънредното положение. А по отношение на пенсиите от 1 юли ще бъдат увеличени с 6,7%, като минималната пенсия ще бъде 250 лева. Над 16 000 фирми са кандидатствали за безвъзмездно финансиране по мярката за подпомагане на малки и средни предприятия. Такава е и оперативната програма «Иновации и конкурентоспособност», която преди е приела 9500 проекта. Само за период малко по-дълъг от 24 часа, те са над 16 000. Информирам ви, че от вчера в 10 часа до момента са подадени 16 500 проекта на обща стойност 136 милиона лева. Ресурсът за най-малките предприятия към момента е 173 милиона. Поради висок интерес се планира увеличение с минимум 20 милиона. Целта е наистина да се свали това напрежение по отношение на цената и качеството на горивата, което знаете, почти всяка година има такава тема. И респективно да изпълниме и задължения по европейски директиви, които също ще ви предоставим като информация. Благодаря. По програма развитие на човешките ресурси има останали 120 милиона за субсидирана заетост за тези, които са останали без работа. Тази мярка ще бъде обявена вероятно през втората половина на месец юни. Започва втори етап на раздаване на хранителни пакети, като 26 000 лица ще получат над 450 тона храни. 800 000 лева ще получи допълнително и Българския червен кръст за осигуряване на храни на хора в затруднено положение. А 35 000 лева от дарение ще бъдат изразходвани за закупуване на таблети за деца от социалните институции. Никол Кючукова, благодарим ти за информацията. Българските хотели няма да бъдат затваряни, ако се установят туристи болни от коронавирус. Освен това, собствениците на местата за настаняване няма да носят финансова отговорност, ако техните гости се заразят. След среща с бизнеса в Бургас, ресорният министър Николина Ангелкова обяви, че за българските туристи ще важат същите или подобни правила при влизане в различни европейски и чужди държави. Очаква се първите туристи у нас да пристигнат още следващия месец с автобуси и автомобили. При болен чужденец в хотела, хотелите няма да бъдат запечатвани и няма да се налага да поемат разноските за продължителен престой на туриста. А чуждите туристи ще трябва да декларират, че не са болни и че са запознати с санитарните мерки у нас. Ако се разболее в страната, т.е. в България, от коронавирус, разходите за неговото лечение са за сметка на неговата здравна застраховка, застрахователен фонд или за негова сметка. За българите ще важат същите правила, каквито всяка страна е изготвила при посрещане на чужди граждани. Според туроператорите, българинът е пътешественик и пътува навсякъде. Очаква се повечето българи да пътуват в чужбина едва на есен. Ние сме в много затруднено положение, тъй като ние сме плащали самолетни билети, плащали сме хотели, това се знае вече от всички. Както нашите хотели тук не вършат пари, така и чуждите хотели не вършат пари. Авиокомпаниите, може да кажем, че на 90% също не вършат пари. Сигурно в бранша е, че всеки концесионер ще трябва да намали цените на шезлонгите и чадърите с не по-малко от 50%, а до 25 май те трябва да уведомят Министерството за решението си. Пропорционално на предложеното намаление на цените на чадъри и шезлонги, на базата на методика, която в момента сме разработили, ще се намаля и концесионното или наемно възнаграждение. Ако е намалено 50%, 50%. Ако е 70%, 70%, 80%, 80% и така, за да има реципрочност. На срещата стана ясно и това, че обмислените безплатни ваучери за български туристи няма да подпомогнат бранша, защото обхващат предимно държавните служители, които могат да се възползват от държавни почивни бази. Хората, които са на първа линия, полицаите, те си имат
от дълги години, както знаете, хотели и база, която са си е заявили и ще си я заявят, а тя е на много евтини цени. На много евтини цени, те са ведомствени цените, така че реално тези ваучери няма да свършат много работа на частния бизнес. Диалогът в сектора продължава, като в зависимост от динамичната ситуация с вируса е възможно да бъдат въвеждани и нови промени и правила. Словения обяви, че е първата държава в Европа, победила коронавируса. За последните две седмици новозаразените там са едва 35 души. Черна гора обаче може да успори този факт, тъй като вече цяла седмица там няма нови заболели, а активните случаи са само 8. Междувременно още държави в Европа обявяват смекчаване на мерките. Германия ще разхлаби граничния контрол и правилата за коронавирусна карантина за пътници, които пристигат от останалите държави членки на Европейския съюз, Шенгенското пространство и Обединеното кралство. Властите ще препоръчат пътуващите да бъдат поставени под 14-дневна карантина, само ако пристигат от страни с повишен брой инфекции и ако правилата в местните юрисдикции изискват това да бъде направено. За идващите от трети страни все още се прилага задължителна двуседмична карантина. От днес граничните пунктове с Франция, Швейцария и Австрия са отворени, а пълното възстановяване на свободното пътуване с тях ще стане от 15 юни. Подобна мярка вече е факт в прибалтийските държави. Днес Литва, Латвия и Естония отвориха границите помежду си. Свободното движение на хора ще бъде възстановено за всичките 6 милиона постоянни жители от трите държави, но за сега пристигащите извън тях ще бъдат поставени под карантина. Имахме малко празненство тук, за да отбележим отварянето на границите. Това нещо като символ на усилената ни работа през последната седмица. Но всичко това вече свърши и сме щастливи. От 18 май в Италия ще бъде разрешено придвижването в рамките на отделните региони, а от 3 юни Рим се кани да позволи свободното пътуване във вътрешността на държавата. Фабриките на Ботуша работят от 4 мая, магазините ще отворят врати в понеделник. От днес Австрия отваря кафенетата, баровете и ресторантите като част от процеса за разхлабване на мерките. Във Франция пък също от днес отварят някои по-малки музеи и галерии. Това са новините на канал 3. До края остава да ви покажем. Нови 38 заразени с коронавируса, 10 от тях от огнище на болестта в Благоевград. Товарен влак дерейлира край Нова Загора, няма пострадали. 38 са новите случаи на COVID-19 у нас. Така общият брой на заразените е 2138 души. Установени са и 3 нови смъртни случая във Видин, Велико Търново и Гоце Делчев. 10 от новите случаи в страната са от огнище в Благоевград. Всички тези случаи са от обособено огнище, което вече е локализирано и са предприети съответните мерки от регионалната здравна инспекция. Сред новозаразените има и дете на 5 години от Кюстендил. Положителни проби за заразата са дали двама лекари в София и Разград. 24-ма са излекуваните за последното денонощие. Като е достигната бройката от 545 души, които са с отрицателни ПСР и в клинично здраве към момента. А общия брой на починалите с новите трима става 102. Мъж на 69 години в МБАЛ Видин с придружаваща хронична бъбречна недостатъчност и артериална хипертония. Мъж на 56 години в МБАЛ Велико Търново с диабет и развито възплетелен процес в областта на бедрото. И мъж на 69 години в МБАЛ Гоце Делчев с диабет, хронично бъбречна недостатъчност, хронично обструктивна болест и осложнение след прекаран миокарден инфаркт. Това е пациент от оформено огнище в село Осина, община Сатовча. Към момента средната възраст на починалите е 66,8 години. Военно-медицинска академия вече разполага с система за наблюдение на пациенти в домашни условия. Устройствата представляват иновативен оксиметър за наблюдение на виталните параметри. Към момента засичането им е възможно само чрез лекарски преглед, включващ снимка на белите дробове или болнично замерване на оксиметрията. А в Пловдив започва представителното проучване за COVID-19. Ще бъдат изследвани 500 домакинства от 6 района в града, избрани на случайен принцип.
Справянето с COVID-19 в световен мащаб беше обсъдено по време на онлайн среща на Централноевропейската инициатива. В дискусията участва и премиерът Бойко Борисов и подчерта, че успехът на България да ограничи заразата е благодарение на стриктните мерки. Пред лидерите на 17-те държави от организацията, българският министър-председател подчерта, че кризата за пореден път е показала колко свързани и взаимно зависими са страните и че сътрудничеството трябва да продължи. Необходимо е да се намери най-резултатните и добри начини за подпомагане на гражданите и икономиките и да възстановим нормалния си живот, подчерта Борисов. Той изтъкна съдействието, което България оказва на редица държави, както в Европейския съюз, така и на Балканите, като Сърбия, Северна Македония и Черна гора. Президентът Румен Радев с критика за противоепидемичните мерки, предприети във връзка с пандемията. По думите му, липсата на адекватни разпоредби за излизане от кризата може да задълбочи бедността и неравенствата в страната. Румен Радев откри кръгла маса за социалните и икономическите измерения на кризата и използва случая да отправи критики към управляващите. Българите вече излизат от състоянието на хипноза след насажданата паника. И все повече си задават въпрос: защо събитията се развиха по този начин? Когато ние закъсняваме с възстановяването на икономиката и с овладяването на безработицата, ние рискуваме повишаване на емиграцията и нов демографски срив. Все пак кризата имала и положителна страна, извадила на показ добродетелите на нацията. Но трябва да кажем нещо положително и това е, че тази криза извади на преден план нашите добродетели и силата ни като общество. Аз към още веднъж да благодаря на всички сънародници, които запазиха самообладание, не се поддадаха на хипноза, на паника. А експертите, подобно на обществото, се разделиха в мнението си дали здравните или икономическите последици ще бъдат по-тежки. Това беше наша основна тема от самото начало при обявяването на извънредното положение, тъй като се оформиха някак две групи. Едните казват, щетите за икономиката ще бъдат много по-сериозни, отколкото здравните поражения. Другите акцентираха на това, че трябва да се предпазим от увеличаване на заразените и починалите. Това, което смятам аз, е, че 60 починали не се равняват на 60 безработни. Според едно изследване на Икономическия институт на БАН, пак не знам доколко е валидно в този момент, 50% от самонаетите българи попадат в сивия сектор и не могат да се ползват от мерките за запазване на работните места. Припомням, че вчера държавният глава атакува в Конституционния съд разпоредби от Закона за здравето, свързани с обявяването на извънредна епидемична обстановка. Над 9100 деца са приети на първо класиране в детските градини и ясли в София. Свободните места за второто класиране, което ще се извърши на 30 май, са малко над 3000. Не са приети близо 8000 деца. Броят на свободните места може да се увеличи, ако някои от класираните се откажат от записване. Ако приетите на първо класиране деца не бъдат записани до 29 май, ще има място за всяко следващо дете. Столичани с ново място за разходки. Улица Съборна става пешеходна. Това ще създаде добра пешеходна връзка от площад Света Неделя към градската градина. Очаква се временната трансформация на улицата да стане факт в началото на лятото. Достъпът до градската градина ще бъде подобрен с нова пешеходна пътека около кръстовището с улица Княз Александър I и ще се премахне оградата пред входа на парка. Проектът предвижда още поставяне на нови пейки, велостойки, кашпи и кошчета за отпадъци, както и възстановяване и обогатяване на градското озеленяване. Главният архитект на столицата Здравко Здравков уточни, че до 26 май ще се събират мнения за проекта, а в последствие обявяването на улицата за пешеходна трябва да се гласува и от Общинския съвет. Задачата, която седи пред нас като администрация, е да подобрим градската среда, а подобряването на градската среда ви гарантирам, че ще промени коренно и ще трансформира тази част от София. Най-добрата част от града, която може да се превърне в истинската прекрасна търговска улица, в момента е затисната с толкова много паркирани автомобили.
Когато върнем града обратно на хората, считам, че средата ще подобри и прилежащата среда с нови пейки, с нови места за сядане. Постепенно хората ще го припознаят тая част от града и ще успеем да премахнем и автомобилите около пространството на Света Неделя. Товарен влак дерайлира тази нощ на гара Нова Загора. Нанесени са материални щети, за щастие няма пострадали хора. Една от вероятните причини за инцидента е обърната стрелка на сигнализацията. Композицията е превозвала меден концентрат от мината около Златица и е минавала транзитно. Влакът е пътувал за Бургас. Инцидентът е станал малко преди 3 часа и 30 минути тази сутрин. От разпита на машиниста става ясно, че композицията се е движила с допустима скорост от 65 км и е била от общо 25 вагона. 10 от тях са дерайлирали. Минава локомотива с първите 5 вагона, къса се между 4 и 5 вагон винтовия спряк, след което между 5 и 6 също и съответно оттам нататък основната група вагони, движещи се от инерционната маса, дерайлират след стрелка 20. Тоест, маршрута от 4 тръгват по 3 коловоз. Според разследващите, най-вероятната причина за инцидента е обърната стрелка на сигнализацията. Стрелката в момента е обърната за 3 коловоз, а е трябвало да бъде за 4, тъй като маршрута е бил нареден транзит по правата. Има вероятност да се обърнала между 5 и 6 вагон. Разглеждат се доста версии, включително проблем по инфраструктурата, и това никой не може да го каже категорично, че не е. Проблем в тяговия подвижен състав, това е локомотива. Проблем в нетяговия подвижен състав, проблем в натоварването на състава, проблем в човешка грешка евентуално или натоварване на състава. Много са версиите, по които работим в момента, и докато не приключи разследването, категорично не може да бъде насочвано разследването в една или друга посока. Нанесени са щети на приблизително 200 метра железен път, повредени са стълб на контактната мрежа, елементи на осигурителната техника и други. Сумата тепърва ще се изчислява. За съжаление щетите ще бъдат сериозни, за съжаление материалът е разлят. Това е скъп материал, меден концентрат, който чакаме да привърши комисията, започнем да го прибираме, разбира се, ще загубим от това, ще загуби и клиента и след това някой трябва да плати. Националният борд за разследване на произшествия в въздушния, водния и железопътния транспорт ще разследва причините за инцидента. Движението на влаковите през ЖП гара Нова Загора вече е възстановено. Над 1 тон кокаин и 18 души са задържани при международна полицейска операция в Испания, България, Нидерландия и Колумбия, в която участие взеха и служители на ГДБОП. Престъпната организация, съставена от български, испански, колумбийски и нидерландски граждани, е контролирала функциониращ канал за трафик на наркотични вещества. Трафикът се осъществявал под прикритието на легални търговски сделки, превозвайки с контейнери на големи транспортни фирми. Наркотиците са укривани в превозната стока. В края на януари антимафиотите под надзора на специализираната прокуратура задържаха в София близо 550 кг кокаин, импрегниран в над 6600 кашона с плодове, внесени от Колумбия. При акцията са задържани 4-ма, 3-ма от тях са с повдигнати обвинения за участие в организирана престъпна група за трафик на наркотици. Иззетото количество кокаин е на стойност над 19 милиона евро. Обвиняемият бизнесмен Васил Бошков публикува съобщения, разменени с лице, записано под името Влади Горанов. Още от вчера хазартният бос подготвя медиите да очакват сигнал до институциите с доказателства. Публикуваната кореспонденция е водена през февруари, март и май 2018 година и продължава на 15 и 16 януари през настоящата. Автентичността й обаче остава съмнителна. Освен финансовия министър, се намесват имената на двама председатели на Комисията по хазарта. Заявяваме, че финансовият министър няма да дава други изявления и публични изяви на въпросното лице с задължение от 700 милиона лева към държавния бюджет. Това съобщиха от прес-центъра на Министерството по темата. Бившият съдружник на Бошков, Цветомир Найденов, написа, че снимките с SMS-и са несериозен опит за компромати. И още, той призовава да има още разследвания срещу Васил Бошков за убийства и изнасилвания. 39-годишна македонка мина незаконно границата с България, не се подчини на полицията и катастрофира в полицейска кола в Кюстендил.
Дамата преминала на скорост през бариерата на граничния пункт Гюешево и не спряла на стоп-палка няколко пъти. След като била заловена, полицаите установили, че е пияна и я закарали в спешния център в града. Продължава разследването на инцидента в завод Арсенал. Районната прокуратура в Казанлък съобщава, че най-вероятната причина за взрива в предприятието е немарливост или незнание. В цех 130 на завод 3, двама работници на 50 и 41 години зареждали смесител с димна смес. След като затворили машината, те напуснали помещението, като се преместили в съседно, откъдето чрез командно устройство стартирали работата на смесителя. След разбъркване от машината започнал да излиза дим, като при полученото налягане люкът се напукал и изхвърчал. При настъпилата авария е паднала част от покривната конструкция на цеха. Разрушени са прозорци, има счупени стъкла. Двамата работници са с леки наранявания. Окръжната прокуратура в Перник възложи спешна проверка на местната топлофикация. Целта е да се проверят фактите около аварията в шламохранилището на дружеството. Действията на прокуратурата са свързани с пропуска на вода от дигата. Аварията на 7 май наложи евакуация на живущите в района. Проверката трябва да установи допуснато ли е нарушаване на правилата за експлоатация на съоръжението и на извършените строителни дейности и да предприеме действие по санкциониране на виновните лица. Прокуратурата изисква от компетентните органи да вземат незабавни мерки за отстраняване на нарушенията и последиците от тях с цел опазване на околната среда и гарантиране на нормален безопасен живот на хората. Очаква се доклада с резултатите от извършената проверка да бъдат изпратени на прокуратурата в най-кратък срок. Това беше всичко по-важно днес. Следва спорт с Цвети Гагарова от мен. Приятна вечер, дами и господа!